Ехо! Добър ден. Добър ден! Как се казваш, Мила? Силвия Цветанова. И ти ли си Силвия? Супер! Силвия, на колко си години, Мила? На 19. 19 годишна. Сега беше абитуриентка и ти ли? Да. Чудесно. Какво се занимаваш? Имаш ли талант, нещо от това? Ами имам много таланти. Например? Мога да танцувам различни стилове. Мога Наистина? да пея и да танцувам. Наистина? Да. Какви стилове? Каквито ми дадете? Ма изреди какви можеш, за да знаем. Ориенталски. Мога да танцувам латино. Народни танци. И ги знаеш, техниката знаеш. Не съм усъвършенствана, но все пак добре се справя. Значи ние искаме да те опитаме на няколко танца задължително. Не искаме и на народно, искаме и на латино. Добре. Искаме и на... Пробваме с латино. С латино пробваме първо. Сложим. Временно... Това е. Araña peludita, nana, sabe mi rumba, araña peludita, nana, sabe mi rumba, araña peludita, nana, sabe mi rumba, araña peludita. Това е латиното приятно. Народни. Силвия, браво, много добра. Браво! Директно влиза. Няма 6